Българче, откри ли в теб благословението на небесата? Помниш ли славната история на древния ти род? Твоето сърце познава светлината, смелостта, величието на красотата. Пази с обич традициите на твоите предци, съхранили тайни от далечните звезди, и ще почувстваш единението в духовността като знак, че носиш българска душа. Живей в мир, хармония, добрина, за да докоснеш силата на мъдростта. Така ден след ден ще оставиш в живота ти следа, напомняща мистерията на любовта. Където и да си сега, в родината или по света, бъди българче, това е твоята съдба.